Добър вечер, аз съм Елена Ангелова, а вие сте с предаването Искрено и лично. Днес сме се събрали да връчим златния орган на 3 дами, които са от най-известния и най-стария български хор, а той се казва Дърта Смяна. Те са имали турнита по цял свят и до сега млади и стари им се възхищават. В момента се подвизават в старчески дом Миле Попйорданов, град Чепеларя. За автографи може да търсите там. Здравейте, мили дами, представете се на нашите зрители. Добър вечер. Аз съм шефката на хора. Диригентът. Не, аз съм шефа, аз съм го основава. Още едно време. Коя година? Не помня, вече едно време беше. Приятно ми е, аз се казвам Фитка. Фитка? Фидана ми казвам и тук съм Фитка. Фитка? А вие? Аз съм Лиля Ганка, главен корепетитор на хора. Какъв си, какъв Корепетитор? Корепетитор. Аз съм Бонка и Вие с какво се занимавате? с всичко предимно. Реквизит? Касиер. Текстове? Да, и събирам парите. И платничи и нетата. Да. Интересно. Фуцет и слава. Как започнахте така? Как дойде тази ваша дарба да пеете? Да, тя нашата дарба винаги сме имали. Милено, ние още от малки, ние сме 3 комшийки, приятелки, 3 сестри, малко братовчетки по първа линия. Още едно време... От казармата. От казармата, да, сега знаем. Едно време още, като събираме трит с дянката, плющаме песни, пееме и задирахме младите момци. Имаш ли файдичка от тази работа? Тя файдичка имах само аз. Само тя намазваше, защото беше руса. Да, те грозни скучубри бяха двете, никой не ги харесваше. Аз работих в консервната и ми беше окапала косата за той. Тя е столука. Присъдиха я. Така, а с друго, кажете на зрителите в кои държави, къде ва канят хората, къде най-много ви се радват? Кажете. Пяли сме по цялото земно кълбо, както се казва. Под надслов, дъртофелници, обединявайте се. Ние сме първия хор, който отиде на времето в Китай. Да пей. Даже ето мога да ви запе. Помниш ли нас песен, ма? Помня я, как да не помня. Малко слушайте. Представете, да. Песента за Ориза. С нея спечелих в Креслана. Челеме песента за Ориза. Сол мажор. Така, пяме на площад Тяданмън и бяме при Ким Ир Чен, там 4-та династия. Кой стана с Ким момче, с Ким? А ходихте ли до музея на Мао Цзедун? То тогава не беше музей. Нямаше в библиотеката. Чай са, чуй песента. Ай. Това към песента. Пак ли са задали? Задали ли са? Интересна На песничка. тази песен ядат ориз. Какво се говори в Ядат текста? и ай. И пак ядат. Нещо стана тук, някакви... Разкажете, имате ли някакви скандали в групата? Сега, скандали няма никакви. Ние сме от едно време заедно. Даже искам да ви кажа, освен тази китайската песня, ние сме пяли на много фестивали в Русия. Най-големия фестивал, на който бяхме, беше Октомврийския фестивал, Ленин на покани. Кога стана с Ким момче, Не знам, май са го пуснали в почивка, защото в Москва го гледам в центъра, там на едно нещо лежи и ни хора минат да го гледат. Почава да лежи. Но мразилив човек. Маризилив много. Но не беше той, ма. Той Болнав беше за той. Помниш там, като да пием тогава да изнасяме концерта? Октомврийския концерт беше голям работа. Подпали му брадата тя. Интересно, ходили сте в доста държави. Значи, ходили сме и в негри, не в Африка. Там вярно, че такива ходят голи. Аз съм И ние чувал. ходиме голи, при това бяхме там. И като се събляхме ние трите голи, значи, казваме, като се събраха ние хора такива малко Черни. Такива някакви от слънцето деца и там насочат. Викам на Буна, давай да бягаме, бяж Кърченца да бягаме, защото на напънате и тука и ще станете 65-та година там, на стадиона отбора на Пирин, Благоевград, дето опраши всички. Там тя, помниш ли за Ратония Шибек, де ще осташ с такви сменци беше. Ама имуна
Бясна, фаз, какво правиш тогава, аз не ма знам. В крайна сметка се е случило нещо интересно. И в Прага сме Интимно. пяли. Сега, много искам тук да, как се казва, да направим една реклама. Да, може, да. Презентация. Сега, на целия народ. Ние сме невероятни бабки. Имаме, сега подготвяме един специален, както се казва тъй, стихосбирник. Искам да прочетем. Айде да прочетем по нещо. Да, Може да прочетем по малко? разбрах, че освен пиете и свирите... Ние пием, да. Пиете ли? И пишете стихове. Да, зато искам комуната. Да, може, да. Специално Фитка ги пише. Да, тя ми побава, тя ги редактира, дай Бланка ги редактира. Не, папка. Твоята там, Това е. Закачим се пръста. То се чупи. По кое време пишете по принцип текстовете? Ами, аз сутрин, защото сутрин се напикавам. Искам там да сменям килоатите и тогава записвам, почвам... Идва ви музата. Напикана работа и почвам да пиша напикани работа. Тъй ти кога пишеш, кажи? Аз ли? Да. Аз ги доукрасявам. Защото сега няма да крия, че са друсам. Друсам се дишам лепило и тогава ще запълвам там какво пише. Освен, че са друса, искам да кажа честно, мажи си паста ково за обувки на филия плющи. Които си румаши Щом обаче. така харесва жената... Така. Сега коя започва първо от вас? Значи, аз почвам не момент да кажа. Рецитал на бабите от старчески дом, първа младост. Град Чепеларе, скоби Миле Поп Йорданов. Тъй. Сега първа почва тя. Аз съм. Някакъв фон ще може ли музикален само? Да, може ли тих музикален Колеги, фон? пуснете. Акомпанимент. Да, бе. Айде. Аз се казвам Леля Ганка и съм баба наркоманка. Смъркам, пуша, даже пия. Таз вечер някой ще прибия. Интересно е много. Аз съм баба Супермен. Правя фитнес всеки ден. Яка съм като терминатор, защото ползвам аз вибратор. Аз съм много еротична. Манекенка съм типична. Може да съм малко тъпа, ама нянките са ми до пъпа. Мислех охранителка да стана. Зато и послужих си с измама. На изпит по физическо аз бях, дигнах 200 от лежанка, ама се насрах. Нощем тайно аз сънувам, че с младежи се целувам. Но ми пречи е генето, щото пада ми ченето. Не, вече ми е все едно. Цял ден карам колело. Казват, че съм от качалка, щот го карам без седалка. Банята като се изкъпя, чуда се как да постъпя. Много дълго не оставам, щото все се напикавам. Пенсията ми е малка. Зато и купих си бухалка. Чувствам си невероятно, защото пазаря безплатно. Сега аз тук завършвам, нали, стиха. Много е Следно интересно, финала много е в интересно. мен. Много е силен този стих. Днес от старческия дом ние избягахме с взлом. Ако сме ви досадили, ами той ще, що сме се напили. Браво. Да. Тя ние сме свикнали някакви кинти да ни дават. Някой лев. След предаването ще дадем подаръци, Ти обещава 50 лева хонорар, нали? Така, какво мислите за младите фолк певици? По принцип, вие сте певици. Кое бе? Искам да ти кажа, че аз съм баба на у нас, дето е с Ивана, у нас Стояна. Дето заплатиката е нормална. Да, един малък комар, дето което си на мандолина, тъс мандолина и е първата. А тя от вас ли има такива заложби? Да, тя ако не бе аз, ще да свири. Ясно. Да. Освен той, искам да кажа, тъс Ивана ли е, Дивана ли е, ние знам, да не се правим много млада, защото тя ми е на мен, тя колко нас. Тъй е. Тай ли е? Тъй да е. е. Натряска се и тя при младите, нали? Дай. Славка Калчева, ние сме с курсички, бе, ние заедно бяхме у курса. Едно време на лимки играхме. Седеше на втория чин, отзад, до братовчетка й. До Нуй Куцто. Така. Не можеш да пееш сега грачи, вика, тлъх. Сега не знам дали забелязват, имам някаква родствена връзка с Милко Калайджиев. Това ти е син, Синник, мусака си мязани, само чак го обръснах, защото много ми бучи като свира на тромпета. Това е моят син, Милко Калайджиев, моят син. Да.
А пък у нас Мира Хейма... Да, интересна песен, да. Тя е на сестра, на сестра и на брата, на дъщеря. Втора. Че ви много известни така. Да. имате роднини. И можем други да ти кажа, нали? Сега извинявам се за неудобния въпрос. Вие още принцип секс правите ли? Стана тя. И сега, Тук сега барна темата. барна темата, дето правим. Правите? Отвиждаме се, аз правя най-много, защото се чувствам, защото хормоналните ми действия са още добри. Най-дашна е тя, най-дашна. Не делага, ма. Обикалните. Не делага, аз държа най-много. Де, що сме отишли на концерт, де там ни са пляскала по той. Да. Фенове. Що не му отказваш, а? Не мога на фен се не Сега отказвам, а. Душа ни ти дава, нали? На фен не се отказва, казвам вас. Сега Тук сме се събрали. Честен ще ли се От страна? партута. От От партута. ратора. Искам тук да ви връча Който по един златен орган. Това са златни памперси. Той ли ще е сам? Паричките после. За тебе и за вас. Благодаря. А, моля да пикам в него. Може да, Ама да ви ги сега ли? давам, А, добре. да ви служат по турнета, по държави, където ходите. Сега ще ходим в Тайван. Не, не пропускат. Нови забратки. В Съюза те ги носят, ма. Нови Не забратки. пропускат. Оригинални, Против суръчска писа. Читке, дай тъй като записано още една песен да им изпее. Изпейте на зрителите, коя да, песен? Ти изпейте. ще кажеш коя? Пей, ни ще свирим. Някаква народна трябва да е. Да, тръгнал Колю за Нишадър. Да, е. Кой ще е ти първи глас, аз съм втори. Сол мажор. Виждате, Да, Дай. да е. Тръгнал Колю за Нишадър, за чадър. Тръгнал Колю за Нишадър, за чадър. Насред полето той срещал го Гошо Гол. Насред полето той срещал го Гошо Гол. Питал Гошо. Да продължавам, да. благодаря ви, много хубава песничка. Драги зрители, видяхте три красиви възрастни дами, които ни бяха на гости. Да. Известния хор Дърта Смяна. Мисля пак да ги поканя, защото много ми харесаха. Аз искам да ви пожелая приятен, стремителен и динамичен ден днес. Чао!